Здравейте, приятели! Днеска по-рано писах, че ще ви дам подробности относно случая с отнетите 4 деца във Варна. И сега в момента ще излъча на живо да ви разкажа подробностите и как общо взето се случват нещата в България. Как се разглеждат делата и как след влизането в сила на закона за социалните услуги и как след въвеждането вече на промените в закона за закрила на детето и по наредбата имаме вече точно същите резултати, които очаквахме и преди да влязат в сила. Сега ще си говорим точно за това. Първо ще започна с това, че днес разтревожен ми се обади бащата и ми каза, че на решението на съда по едно от делата е било вече излязло, което е грозно и противно на закона и е взето решение без да бъде призован. Сега ще ви запозная с подробности по случая, както и с името на съдийката от Районен съд Провадия, Сона Гарабедян от Районен съд Провадия. Е издала решение без да призове родителите на детето и е настанила извън семейството детето на бащата от Варна. Сега първо, преди да започна да говоря за това, ще ви припомня набързо за кой случай става дума. Като ви излъча част от среща, извинявайте, че малко се разсейвам, но трябва да намеря видеото, за да ви покажа за какво става дума. Ето това е. Сега ще обърна камерата, за да ви покажа за кой случай говорим. Сега, това е част от срещата. Ето беше. Скоро не ми ще тогава, че сто седмова дева. Такви виновници, не ще няма да се разси. Такви цела дева, скоро така. Това е на тати ми. Здравейте, Симонка! Това е. Сега отново ще обърна камерата, за да ви дам подробности. Съгласно решението на въпросната Сона Гарабедян от Районен съд Провадия е настанила детето с бутафорни причини, че едва ли не нямало условия, било мръсно. Всичко това е опровергано по един категоричен начин в интервюто, което направих близо преди 20 дена, мисля, че във Варна, като снимах къщата на и имота на въпросния баща, на който са му отнели четирите деца наведнъж. Той беше в една прекрасна варненска вилна зона до морето, до квартала Спарухово, без гета там. Един много спретната вилна зона. И един много красив и поддържан имот с кипарището отпред, с овощна градина отзад, с прекрасна голяма беседка. Всичко това беше излъчено на профила ми, на страницата ми. Тоест. Сега, виждаме, че делото е преминало без да бъде призован родителя, което е противно на закона за закрила на детето и в частност член 28 от закона за закрила на детето, според който детето трябва да участва в съдебното производство по взимане на най-тежката мярка настаняване на детето в приемно семейство, извън семейството,
отнемане, буквално отнемане на детето и хвърлянето му в чужда и непозната за него среда. Държа да отбележа, четирите деца са разпределени в 4 отделни семейства, приемни семейства, които са от турски произход. Правя отново уточнение отново. С турците нямам абсолютно никакви нищо лошо против тях, но съм абсолютно убеден, че самите турци не биха желали тяхното дете да бъде отглеждано в българско семейство и да бъде възпитано на християнски ценности, както и въпросният баща не би желал неговото дете да учи турски език, да бъде учено на дур, йок и така нататък. Сега, нарушението на закона за закрила на детето в частност член 28 алинея 3 е абсолютно процесуално нарушение. Ние ще го атакуваме пред окръжен съд Варна, защото първо, това е, освен че е процесуално нарушение, и това е нарушение, дисциплинарно нарушение от страна на съдийката Сона Гарабедян от районен съд Провадия, която не е изпълнила задължението си да призове законните представители на детето, защото детето трябва да участва, но когато то участва съгласно Гражданско-процесуалния кодекс, той бива представляван от неговите законни представители. Това в случая са неговите родители, чието права, родителски права, все още не са отнети и няма да бъдат отнети, защото ние сме се заели с този случай. И ще го доведем до успешен край, както всеки път до сега. Само че в момента осложняват нашата работа, което ни провокира да действаме както трябва, както е трябвало всеки път да действаме, защото когато отнеха детето в село Арда, дори социалните до някаква степен съдействаха за връщането на детето обратно при майка му, след като видя какъв обществен натиск, какъв обществен отзвук предизвиква това отнемане на така нареченото ДББ беглец, което беше откраднато еничърски от ковиоза. Защото майка му не го била търсила да го кърми, а тя била в реанимация, а то в ковиоз. Тогава те се действаха, затова ние не ги сърихме, не ги подадохме на прокуратурата, но в случая виждаме, че те нарочно осложняват нашата работа. И вместо да съдействат за реинтеграция на детето обратно в семейството, защото е ясно и на малките деца, тези, които са гледали моите видеа, че отнемането е абсолютно неоснователно, защото видяхте, че условия има, бащата има родителски капацитет, има и условия за гледане на децата. Една прекрасна вилна зона, мога да кажа, че аз с удоволствие бих живял там. Тази прекрасна беседка, не знам дали сте спомняте видеото, което излъчих преди около 20 дена. И въпросната Сона Гарабедян, без да призове, без да изпълни задълженията си съгласно Гражданско-процесуалния кодекс, който се прилага субсидирано в случая, защото закона за закрила на детето се явява специален спрямо закона Гражданско-процесуалния кодекс, но всъщност се прилага субсидирано за празнотите в правото. И в случая, след като закона за закрила на детето е частно член 28 алинея 3, предложение 2, задължително трябва детето да участва при спазване на разпоредбата на член 15, която е във връзка с запазване на правата на детето. Но тъй като детето е непълнолетно, малолетно, той следва да бъде представляван от неговите законни представители, които е трябвало да бъдат призовани съгласно Гражданско-процесуалния кодекс на адреса им, където те прибивават постоянно, и аз където ги намерих, когато направих интервюто. Всъщност, Сона Гарабедян не е изпълнил това задължение. Затова днес аз съм написал сигнал до инспектората на Висшия съдебен съвет с молба да бъде образувано дисциплинарно производство срещу въпросната Сона Гарабедян, която не е изпълнила задължението си, което съответно представлява дисциплинарно нарушение. Тук настоявам да кажа, че ние не се намесваме във вътрешното убеждение на съдът, но ние настояваме да бъде изпълнен закона. А законът е красноречив и казва, че трябва детето да участва в този процес,
но тъй като то е немалолетно, следва да бъде представлявано от неговите законни представители, неговите родители, чието родителски права не са отнети и няма да бъдат отнети, защото ние се взехме за този случай. Сега, това за нас е брутално нарушение и не се учудваме, защото се намираме в съдебен район Варна, съдебен окръг Варна, където, както се много пъти съм ви казвал, че има специални съдебни състави, специални вещи лица, които са дежурни за такъв вид дела и те не изпълняват закона. Това има организирана престъпна група, което насочва вниманието на Иван Гешев, главният прокурор, който се надявам да обърне внимание и на този случай, защото сигналът ще бъде адресиран и до него. Освен до инспектората на Висшия съдебен съвет, сигналът ще бъде адресиран и до главния прокурор с молба за образуване на досъдебно производство, но не срещу съдята, защото в случая това е дисциплинарно нарушение и е компетентен да разгледа сигнала ми е инспектората на Висшия съдебен съвет и да наложи дисциплинарно наказание на въпросната съдийка. Но имаме няколко престъпления, които са извършени от служители на дирекцията към социално подпомагане, както и Държавна агенция за закрила на детето, Аспарухово, Варна, които при отнемането на децата са използвали заплахи, имали са непристойно поведение, което граничи с едро хулиганство, член 325 наказателния кодекс. Също имаме и съмнения за продажба на деца, тъй като според изявление на инспекторката от закрила на детето, както и директорката на социално подпомагане в Аспарухово, те са казали, че имало семейство, което било готово да установи тези деца. Тоест, те са били предлагани предварително, били са показвани, вероятно имат снимки, както отново повтарям, това става въпрос за същия каталог, така нареченото меню на деца, които се предлагат на чужденци или на богати семейства да бъдат осиновени, съответно, разбира се, срещу стабилен рушвет. Там дори става въпроси за изнудване. Имаме сигнали от родители, които са били от кандидат-осиновители от чуждестранен происход, които са били изнудвани. Последната схема, детето им е било дадено незаконно за една седмица, свикват с него, след което те им казват, че трябва да върнат детето, но след една седмица им се обаждат от друг телефон, им казват да дойдат на среща, че има начин да случат нещата, разбира се, срещу дадени пари под масата. За мен лично няма абсолютно никакво съмнение, че тези пари вървят нагоре и стигат до черните партийни каси и се използват за купуване на гласове преди избори. Разбира се, нямаме доказателства за така наречения поток на парите нагоре, но имаме доказателства за това, че са искани такива рушвети. За мен няма никакво съмнение, че някой ще остави някаква си регионална или окръжна директорка да взима някакви си десетки хиляди евро за да разреши усиновяване на деца, без тя да се отчита нагоре. Нали се сещате, че много бързо ще бъдат отрязани крилата. Така, затова съм подал сигналите до главния прокурор и се надявам Иван Гешев, който така декларира едно желание за справяне с ситуацията в България, но в момента искам да настоя, че това не е конспирация и аз не съм от така наречените конспиратори, антиваксъри, анти-5G и така нататък. Аз вярвам, че 2 плюс 2 е равно на 4 и когато имаме доказателства и когато имаме неоспорими данни, тогава мога да ги предоставям на широката публика, а не просто да си чеше езика, че някой си мислил нещо или смятал, че нещо ще е вредно. Радвам се, че има хора, които си мислят че за конспирациите, но ние се занимаваме с сериозни неща, така че натъртваме, когато имаме доказателства. В случая не се надявам на Гешев, някой ми пише, две си моята приятелка. Разбира се, че не се надявам.
Абсолютно не се надявам. Но съответно този сигнал трябваше да бъде адресиран до някъде, тъй като българската прокуратура се командва от Гешев, няма до кой друг да бъде адресиран. Разбира се, до наблюдаващия прокурор, до някакъв си районен прокурор, тази жалба сигурно ще потъне в някое чекмедже и няма да има никакво развитие до нея. Разбира се, същата жалба се е поадресирана и до районната прокуратура, но с копия до главния прокурор. Тъй като компетентна да разгледа, да разследва е териториалната регионална прокуратура, районна прокуратура. Дори може и окръжна прокуратура. Така, сега продължаваме да се занимаваме с съдебното решение. Смешното в него е, че въпреки систем, сега цитирам, какво след малко ще обърна камера, т.е. аз ще го обърна от сега, защото ще има хора, които ще си мислят, че аз измислям, че това са лъжи. Ето, обръщам, за да може и вие да четете. Това е съдебното решение в името на народа, само че кой народ, не мога да се сетя. Излязло е на 26.5 решението на съда, а то е връчено на нашите подопечни, бащата на отнетите деца, днес, което, т.е. не днес, ами вчера, в петък, 3 юли, т.е. месец и две седмици след издаването на решението, чак при постфактум е дадено решението на бащата. Сега виждам, че решението наистина е от 26.5, т.е. това е преди ние да огласим този случай, т.е. това решение е взето, когато въпросните въпросната съдийка и въпросните социални работници са си мислили, че това дело ще мине просто е така, както всички дела, които отнема децата, и ние още не се знаеше, че ние сме се заели с този случай. Така че тук в това решение те общо взето си развяват коня, и сега ще ви чета, за да знаете как се процедира в общия случай, когато никой не се е заел да подпомогне родителите. Ето, виждате, въпреки че така, установяват, че децата се отглеждат при много лоши битови условия. Сега това ме провокира веднага да обърна така и да ви покажа част от моето интервю, което направих юни месец. Ето го. За да ви покажа точно какви са условията там. Ето. И идва така. Те, някои хора ще кажат, това е Варна. Тук са кокошки. Ето, това е домът на бащата. Това е кокошки, ама вижте колко е. Това хора биха живели тук. Така, вижте. Красота. Красота. Така. Това е във Варна. Вижте, това е прасковата, не? Това е прасковка. Това са много лошите битови условия. Изложих се. А тук малко се излагам, че не мога да позная овошките. Така. Така, и на този човек му отнима децата, защото няма къде да ги гледа. Красна спретната къщичка. Ето, виждате. Ламината. Теракота. Теракота. Вижте какъв хубав голям диван. Теракотата му си. Пералнята. Мивката ниска заради децата. Вода си има. Мивката ниска заради децата, да. Са погрижили. Сега малко ще мина напред, за да види, че детската стая. Аз ви казах, че този случай е доста по-различен от тези, които сме ви показвали. Защото тук наистина няма какво да се пипне. Защото нещата си перфектно. Аз не знам аз. Ето, чуваме детската стая. Колко красиво е пътък. Само ще го направя на HD 360. И това е във Варна. Това е в третия по големина град в България. А не в някакво село. Това е детската стая. Приземен етаж. О, вижте колко красиво е подредено. Си колекционира човека. Вижте, пълно е с играчки. Гледайте, пак плазма, още една. Вижте. Това е тертиплийска работа, според мен.
И тези хора идват и му взимат детето, защото няма къде да го гледа. Приключваме с това. Ще обърна камерата да продължим да си говорим. Така. Тъкво, за да опровергая лъжите, нали, в съдебното решение, отново подчертавам, че това съдебно решение е взето месец и половина преди да бъде връчено на бащата. И може би е връчено то само поради една единствена причина, защото ние се заехме за този случай и го направихме публичен. Ако не бяхме се заели, дори сигурно решението на съда нямаше да бъде връчено. Освен, че бащата не е призован като законен представител на собствените си четири деца. В случая тук става въпрос само за едно от децата, е съдебното решение, с което те го настаняват. Тоест в момента продължавам, обръщам отново камерата, за да четете и ви съдебното решение. Ето го. Така, сега, ето. Въпреки системните препоръки към родителите, относно подобряване на хигиената, провеждане на консултации за повишаване на родителския капацитет, работата на специалистите не довела до необходимия резултат. Периодично на семейството била оказвана и подкрепа от училищата, а също и от църковното настоятелство към църквата в ЖК Галата, изразяваща се за купуването на учебни материали, дрехи и хранителни продукти. През мен така. Постъпил бил устен сигнал. Ето в момента, че в момента показвам с мишката, точно къде е написано това, да, надявам се на мой да го прочетете, ще го така, виждате ли го? Така, устен сигнал, виждате ли къде е написано? Това е точно за което ви говорих. Сега ще обърна малко камерата и се продължим да си говорим. Спомняте ли си, че когато протестирахме против стратегията за детето, ви говорихме точно за тези устни сигнали, точно за тези анонимни сигнали, точно за тези недоказуеми твърдения, въз основа на които те идват и взимат децата. Ето тук, дори съдът се е позовал на някакъв си устен сигнал. Но кой го установява този устен сигнал? Ответната страна по делото, която определено за мен е заинтересована да бъде отнето това дете. И изведнъж ние трябва да вярваме на някакви си, извинявайте, няма да използвам епитети, че майката била подала устен сигнал срещу бащата, че той бил упражнявал насилие върху нея. Което е смешно. Защото аз говорих с майката, я има в интервюто. И майката не твърди такова нещо. Майката не прилича на турмозен човек. Майка има издадена специална... И освен това, друго основание, което те бяха изтъкнали, че майката била алкохоличка. Следващия момент се оказва, че те защитават майката. Обаче всъщност я напарат, защото те бяха завели дело срещу нея за това, че тя била психично болна, алкохоличка. Но въпреки това дело, което тези аморални хора бяха завели пред съда, съдебен експерт беше установил по несъмнен начин, че това е абсолютна лъжа. Това е поредния опит за дискредитация на такива родители, както се случваше и в отнетото бебе от село Арда, където бяха изкарали, че бабата била алкохоличка. Ние го доказахме това, че не е вярно, след като разговаряхме с почти всички жители от това село, защото е много малко село, село Арда, едно много красиво и спрятното село, където живеят много мюсюлмани. Но не си мислите, че това са радикалните ислямисти. Това са едни прекрасни отрудени хора, които до ден днешен стоят прави, докато техните родители се хванят. Хора научени на морал и на уважение, които ние, аз специално се убедих в това нещо последните няколко месеца, че ние това уважение към възрастните хора го нямаме. Даже ги пускаме по парзалката. Но както и да е. Сега, няма повече да говорим. Ако искате, ще ви обърна и да ви прочетете и другата част от решенията. Така, ето, другите страници от решенията набързо, за да можете да придобиете и вие някаква представа, че ние не ви лъжим, не си измисляме, не конспирираме. Ние не търсим сензация, ние не искаме да се занимаваме въобще. Аз като млад човек не ми се занимава с това да ходя и да оправям
грешките на хора, на които ние им плащаме данъци, които аз им плащам данъците, и следващия момент аз трябва да дам от собственици пари да водя дела безплатни, за да връщам деца на отнети от хора, на които аз плащам данъците, за да работят в полза на това общество. Ето това е другата страница, следващата страница, на който иска, нали, може да си ги спре на пауза, да ги прочете и да види. Ето решението, настанява детето Калян, така, закрива му егенето, за да няма лични данни. И така, настанява детенцето. Така. Обръщам към мен. И продължаваме да си говорим. Какво ще направим от тук нататък? Сега ще ви кажа точно какво ще направим. Този път на тези социални наистина няма да им се размине. Със сигурност няма да стане с това те да вземат друга позиция, след като ние сме се заели с този казус и в съда да кажат, че били са объркали, че може би те са в грешка, както стана в съда в районен съд Смолян. Това нещо няма да го допуснем, дори и да се случи, тези хора ще носят отговорност. Защото начина, по който е отнето детето, съответно няма да ви додявам, но гледайте моето интервю с бащата, там става ясно за всичко, там има и доказателства. Ние този път няма да ги оставим на мир. И ако наистина Иван Гешев не предприеме мерки, защото той е главен прокурор, призовавам го. Никога аз не съм говорил против него, за разлика от предния главен прокурор Цацаров, който за мен си беше, прокуратурата беше се превръжена в една цацаратура. Надявам се, моля да вземе отношение, защото това не е конспирация. Ние не сме антиваксъри, аутсайдери, хора, които са недоволни от всичко, както той се изразява. Ние не сме недоволни от всичко. Ние сме недоволни само от отнеманията на деца, от геноцидът над българския народ. Примерно за мерките, за карантината, аз винаги съм призвал, че трябва да бъдат спазвани. Тоест, аз ако бях недоволен срещу всичко, щях да бъда недоволен и срещу мерките. Но ние селектираме кое според нас е правилно и кое трябва да се прави. Съответно, това не е поредния случай, който някой се опитва да се направи, да се стане известен, защото аз вече се занимавам 5 години с това. Много хора знаят, че се занимавам с това. Не мисля, че стана известен с това. Аз давам пари, които са на моето семейство, които са за моето дете, от моят джоб, за да може да бъде прекратена тази грозна практика на продажба на български деца. И облагодетелстване на някакви служителки, които обикаляли с някакви злата по думите на въпросния баща и размятали пръста, дори не искали да се представят. Всичко това, госпожи и господа от социално подпомагане и Държавна агенция за закрила на детето Аспарухово, аз лично ви гарантирам, ще носите отговорност, защото дори Иван Гешев да не вземе отношение, ние ще подадем петиция до Европейския парламент и до Европейския омбудсман. Това няма да остане така. Със сигурност ще се води и дело по закон за отговорността на държавата за вреди, което ако не ни удовлетвори размера на обезщетението за бащата, ще стигнем и до Страсбург. Но тук държавата ще си плати, защото е допуснала такива служители да вършат такива безчинства и беззакония. Както ви казах, нарушават вероломно закона, не призовават бащата и майката на съдебното задание по взимането на най-тежката мярка, отнемане на детето от родителите и предаването му в приемно семейство. Извинявайте, че може би речта ми не е кой знае колко гладка, но аз съм емоционален човек, който ме познава, знае го това нещо. И се паля, както се казва, от такива неща. Това е абсолютно беззаконие. И това решение, това е абсолютно брутално решение, брутална процедура по взимане на това решение, ще бъде поправена в горните инстанции. А въпросният съдя, надявам се в инспектората на Висшия съдебен съвет, да вземе отношение, защото сме подали сигнал с доказателства, че не са спазени разпоредите на Гражданско процесуалния кодекс, което не е намесено във вътрешното убеждение на съда. Ние не сме
се намесвали във вътрешното убеждение на съда да му казваме на кои доказателства да вярва и на кои доказателства да не вярва, но той е длъжен да спазва процесуалните разпоредби и да призовава участниците в този процес, законните участници в този процес. И не само, това решение нямаше да бъде връчено на бащата, ако ние не бяхме се заели с този случай, защото вземането ни с този случай, т.е. ние се заехме още с март месец, когато беше карантината, но отложихме задействането на процедурите за след карантината, но интервюто, което го направих, когато стана публично, че ние се заемаме с този случай, беше след вземането на това решение. И те нямаше въобще да го връчат това решение. Ето, доказателството за това е следното. Ето, сега ще ви покажа и доказателството, че те нямаше да връчат това решение. Така. Ето. Виждате, че кога е изпратено съобщението на бащата. След като стана ясно, че ние се заемаме с този случай и съответно ще се носи отговорност. И ще бъде поправено, разбира се, тази брутална грешка. Сега, ще ви държим в течение. На 15 юли е делото за другия за близначетата. Призовавам всички родолюбци, които са във Варна, да дойдат пред съда, да подкрепим този баща, аз ще бъда и аз там. С адвокат Николов, двамата сме се заели с този случай и ще го доведем до щастлив край. Но се надяваме и да получим и обществена подкрепа, т.е. не ние, да получи бащата, да получи обществена подкрепа, за да можем да покажем на съда и на административните органи, които са замесени в този случай, че той просто няма да мине така, като всяко дело да остане вътре в съдебната зала и да не излезе оттам. Ние трябва да покажем, че и това не е незаконно. Това се нарича обществен контрол. Общественият контрол е точно такъв, че от граждани и от медии. Тъй като виждате, че медии в България няма, ние сме 101-во място по свобода на словото, така че ние гражданите трябва да упражняваме този обществен контрол, който е абсолютно необходим и абсолютно ползотворен. Сега, приключвам с това. Сега ще ви запозная с една моя болешка. Знаете, че аз се занимавам с това право, но благодарение на една постановка и едно дело Стю Андрей Вишински, главния палач на Сталин, има възможност аз повече да не мога да упражнявам адвокатски права и да защитавам родители безплатно. Защото, помните, преди 3 години имаше случай, който ислямисти от Асеновград, от местната радикална ислямска секта на нурджиите, които плащаха в така наречената джамия, която беше една барака в ромската махала, в гетото на Асеновград, плащаха по 100 евро на местните роми да изповядват радикален ислям, да си пускат бърди и жените им да ходят с бурки. Което е до ден днешен е така, защото ще ви стане ясно защо след малко. Тези, които не си спомнят, сега ще ви покажа точно за кой случай става дума. И така, къде е това само, че секунда. Така, сега ще го изкарам да видите така. За кое говорим? Благодаря. Мак, може по-бързо да ми благодаря. Ами не знаем, че това е може всички
Така. Обръщам камерата, за да продължим да си говорим. Този случай, спомняте, че предизвика огромни протести в цялата страна и най-вече в град Асеновград, където родолюбци и обикновени граждани главно се застъпиха за прибитите деца от местния клуб погребане. Аз бях част от организаторите на този протест, който събра около 10 000 човека в Асеновград. Един огромен протест. Сега за сравнение ще ви кажа, че в Асеновград има към 50 000 жители, а около 10 000 човека бяха на улиците, разбира се, не само от Асеновград. Част от тях бяха по моя инициатива и аз участвах в организирането на този протест. Но какво се случи тогава? Разбира се, имаше и опити за ескалация на напрежението, но аз и още много хора просто опитахме да потушим наистина напрежението и да спираме хората, които наистина се опитаха да пробият полицейския кордон, което това е доказано. Сега малко ще ви покажа и видео. За да не се стига до ексцесии, защото имаше много малки деца, много майки, които можеха да пострадат при съответно столкновение с органите на реда, които всъщност си вършиха и работата това. Нямаше как да се позволи, нали, да се стигне до саморазправа. Съответно, тя ще да се стигне до нещо наистина брутално. И може би начало на нещо лошо. Разбира се, след като ние спряхме тези хора, които се опитаха да ескалират напрежението, след като видяха, че няма да се постигне целта, оператор на BTV, аз през цялото време бях там и снимах с телефона, излъчвах на живо, защото имах съмнение, че медиите ще представят гражданите като някаква си агитка от 50-100 алкохолици, наркомани, фенове на отбори, рокери и така нататък, което не беше така. Аз показах, че всъщност 90% от множеството бяха абсолютно нормални хора, момчета с приятелките си, възрастни хора, които просто бяха там, за да принудят властта в Асеновград, която аз след малко ще ви разкажа каква е, да си свърши работата и да даде тежки, осъдителни, назидателни присъди за въпросните ислямисти. Всъщност те не искаха това нещо да се случи, затова искаха да отклонят вниманието и след като не успяха да го направят чрез тези провокации, нали, да се пробие кордона, нали, да бъдат изкарани протестиращи лоши и съответно да изгубят по обществена подкрепа, оператор на BTV просто си ме удари точно пред кордона с полицаите. След малко ще ви покажа видео, за да не кажете пак, че си измислям. И ми събори телефона, който счупи дисплея. Съответно аз, нали, може да съм се развикал, може и да съм използвал някоя нецензурна дума. Не се оправдавам, разбира се, след като аз съм човек, който, нали, трябва да дава пример. Разбира се, това е морално укоримо, ако съм използвал някоя лоша дума срещу въпросния оператор, но всъщност това беше една очевадна провокация, за мен платена провокация, тип Андрей Вишински. И какво се случи след това? Всъщност, аз бях пострадалия, с счупен телефон, ударен, установено със съдебно-медицинска експертиза в последствие. Аз бях арестуван, прекарах 2 месеца в ареста, за това, че аз съм бил ударил оператора, което те се надяваха, че тъй като телевизиите, които снимаха от близък кадан с целия протест, ще изрежат този момент, в който той ме удря. И то така и стана в първите 15 дена от след случая. Тъй стана и телевизиите изрязаха тази част и ми показаха как всъщност аз тръгвам, нали, и обиждам сигурно въпросния оператор, който ме удари и ми счупи телефона. Впоследствие една журналистка от Асеновград на име
както и да, забравих. От Асеновград, от САД ТВ, показа вие цялото видео, където се вижда от близък Каданс, как въпросният оператор ме удря. Сега, нали, отново, за да не си мислите, че си измислям, че говоря лъжи, ви го показвам. Обръщам камерата, за да видите. Айде. Така. До нашата камера засне на въпросния 2 юли и всеки сам си направи изводите за инцидента. Така, обръщам отново камерата, за продължавам да си говорим. Вижда се, нали, предполагам, че и вие видяхте как въпросният оператор, без абсолютно никаква причина, просто да си снимам и той ме удари. Последствия, след малко ще ви покажа и още едно видео. Въпросният веднага след това се скри зад кордона с полицаите и очевидно нищо му нямаше на окото. После дори се показа от кордона на полицаите и ми каза: извинявай, мислих, че мислил, че аз съм го бил ритнал, то явно някой друг го е ритнал, аз това нямам никаква вина, дори ако някой го е ритнал. Той ми каза, че си бил помислил, че аз съм го бил ритнал и затова ме бил ударил и ми събърил телефон. Последствие, аз бях задържан 2 месеца с целта, която е била целта, която е искано да бъде постигната, е да си вържили попа, за да им било мирно селото. Нали? Селото наистина постана по-мирно, след като вързаха попа. Аз 2 месеца изкарах в ареста в Пловдив, т.е. цялото лято. Аз не се оплаквам от това нещо, но се оплаквам от друго нещо. Разбира се, че се оплаквам, защото е незаконно. Но аз съм мъж и няма да се. Не съм от тези, които ще плачат, защото нещо им се е случило. Знаете, че бях изстрелян след това по поръчка на Бойко Борисов. Не съм ревал, нито съм плакал, нито съм се отказал от дейността си. Няма и да го направя. Но в последствие бях 2 месеца под арест. И кое е интересното? Съдя Иван Шейтанов, председател на районен съд Асеновград, лоби на Цацаров, 100% доказано, лоби на Цацаров, на бившия главен прокурор, той си разпределяше всички мерки за неотклонение, за които аз исках да бъда освободен, при него. Как така в цял съдебен район, в цял съд, всички мерки, т.е. 5 поред отидоха при един съдя, който всъщност е и председател. Може да си направите изводи за какво случайно разпределение на делата става въпрос. Самият председател си го разпределя на себе си. Дори едно от някои две от мерките, той си прекъсна почивка, за да се върне, за да разгледа делото, защото трябва да бъде в сигурни ръце делото, да не би случайно да отиде в някой друг съдя, който по съвест си убеждения да реши правилно. Прокурор по делото беше бившия вербовчик на Държавна сигурност преди 89-та година. Многократно аз съм казвал, че, нали, доносниците на Държавна сигурност, агентите също са виновни за това, но в повечето пъти преди 89-та година те са били притискани по някакъв начин, за да бъдат доносници, но основната вина е на вербовчиците. И този въпрос не е точно такъв вербовчик, дори съм му намерил досието от Държавна сигурност, въпросният господин е щатен служител, вербовчик. Като имаше, мисля, че около 35 вербовани агенти. Това е, може би, човека, който е отговарял за Асеновград за Държавна сигурност. Щатен служител, отново казвам, а не обикновен агент доносни. И, както виждате, делото учили в много сигурни ръце, лобито на Цацаров и в вербовчика на Държавна сигурност, който не знаем как е прокурор в Асеновград. Многократно съм казал, че трябва да има лустрация за такива. Тъй като не беше извършена лустрация и декомунизация след 89-та година, затова ние сме на това ниво и сме много на светлинни години след Чехия, Полша и Унгария,
където беше извършена една истинска лустрация и декомунизация, която в България не се случи. Затова в момента на високите етажи на държавниче и съдебниче институции са точно кьотнати такива бивши доносници, бивши терористи и са кьотнати там и сидят като замразени, без от тях да има никаква полза единствено, за да прокарват политиката на едни крадци. Извинявайте за отклонение, продължаваме по същество. Доказано беше с свидетелски показания, че аз никой не съм докосвал, че никой не съм удрал. Изведнъж се появи някаква снимка, как въпросния господин оператора на BTV, някакъв си Петър Джанаваров и Росен Цветков другия, от BTV, турската телевизия BTV, Босфор TV, която явно там беше да защитава исламистите. И те всъщност се появи тази снимка, която е според мен е направена на фотошоп, тъй като в момента в който той излезе и нали, ми каза извинява и мислих, че, че ти си маритнал и затова аз те ударих, което след малко ще ви го покажа, т.е. още веднага ще ви го покажа. Секунда, за да не си мислите, че си измислям. Така, това ли е? Ето обръщам. Хайде. Така. Той ми бутна телефон. Мислиш, че ти си меритал, извинявай. Не съм търкал, ти ми просто ми падна телефона. Извинявай, мислиш, че си меритал заради това. Удръж го, после извинявай. Пера, не го направи народ. Не го направи народ, шо човек. Мислиш, че меритал заради това, извинявай. Не, не го направи народ. Приваме на престъпление. Що ми бутна телефон? Мислиш, че ти си меритал, извинявай. Не съм търкал, ти ми просто ми падна телефона. Извинявай, мислиш, че си меритал заради това. Удръж го, после извинявай. Пера, не го направи народ. Така. Мисля, че това е абсолютно красноречиво доказателство, изходящо от самия така наречен пострадал, който каза, че той умишлено го е направил. Сега, след като делото отиде при Иван, сега продължаваме по случая с ислямистите. Ислямистите, които лежаха в ареста точно колкото аз лежах, които прибиха децата, имаше счупени ръце, опит за убийство, организирана престъпна група, организирана на тълпа с цел на нападение на населението на религиозен принцип и на етнически принцип. Престъпление против по глава 3 от особената част на наказателния кодекс, против правата на гражданите, никой не им повдигна такова обвинение. Те бяха съдени за хулиганство. Те били извършили непристойни действия. Какви непристойни действия, например, малко ви ги показах. Искате, още един път ще ви покажа, ако трябва. След малко. Така, няма да ви додявам с това. Така. Последствия, тяхното дело отиде при съдя Иван Бедачев. Отново лоби на Цацаров в районен съд Асеновград. Още на първото съдебно заседание той освободи всички под гаранция. Всички роми ислямисти бяха освободени под гаранция от съдя Иван Бедачев. Сега ще ви покажа снимката на въпросния господин Иван Бедачев. Така. Ето го. Тук е точно докато чете присъдата на ислямистите. Това дело срещу ислямистите в Асеновград завърши с много условни присъди. Въпреки, че цялото лято 2017 година беше белязано от протести срещу за цел да бъде, да бъде приложен закона с цялата му строгост спрямо тези биячи на деца, ислямисти, тълпа с организирана с цел на нападение на деца. Този господин, ето виждате го, господин Иван Бедачев, съдя Иван Бедачев, който веднага след постановяването на условните присъди е повишен в длъжност от съдя в районен съд, в съдя в окръжен съд и от Асеноград отива на морето в Бургас. Е, разбира се, някой път приказките не завършват така както той си е мислил, защото веднага е постъпила жалба от председателя на окръжен съд Бургас, че не го искат.
Не, не го искат в окръжен съд Бургас и съответно той не беше назначен в окръжен съд Бургас. И надяваме се, и аз ще следя, дори ако случайно наистина влезе в окръжен съд Бургас, ще бъде под постоянен мониторинг и всяко него дело ще бъде показвано, защото видяхме как той разглежда дела. А такива дела в Бургаския окръжен съд, мога да му кажа на господин Иван Бедачев, че тук съдиите не са чак такива... Няма да използвам епитета, който исках да използвам. Така. И въпросният Иван Бедачев освободи всички ислямисти и им даде условни присъди. Какво се случи след това? Същия господин Иван Бедачев, моето дело отиде при него. Сега малко отметка, че аз след като се случи, и аз подадох жалба срещу въпросния оператор на BTV и делото отиде при прокурора на ислямистите. Ха, как? Ей така. Този същия прокурор, който вместо да им повдигне обвинения за организирана престъпна група, за създаване, за организиране на тълпа с цел на нападение на населението на религиозен принцип, за обрет за убийство, той му повдигна обвинение за хулиганство. Хулиганство. А какво хулиганство? Те имаше счупени ръце. След малко ще ви покажа интервюто с бащата, което аз направих, интервюто, което аз направих с бащата на едно от бити деца, което беше с счупена ръка. И какво се случи? Впоследствие то беше прекратено и отиде. Аз го обжалвах прекратяването и пак отива в районен съд Асеновград и пак отива при съдя Иван Шейтанов. Ето, това е председателя, който сам си го нагласи на себе си. Сега ще ви го покажа. Ето го, господин Иван Шейтанов. Айде, обръщай се ли. Така. Ето го, това е господин Иван Шейтанов, председател на районен съд Асеновград, който преди два дена подаде оставка, след като стана ясно в какъв обръч от конфликти на интереси е обграден. И въпросният господин също се отказва от да бъде председател на районен съд Асеновград, защото новият председател на окръжен съд Пловдив, всъщност неговия началник в администрацията на съда, ще бъде един съдя, който очевидно има доста по-морални качества и който не е имал добри отношения с него и разбира се, той му е ясно, че далаверките му няма да му вървят и най-вероятно дори ще бъдат извадени и старите негови. Разбира се, той подари оставка, за да се предпази от това според мен, което за мен няма абсолютно никакво съмнение, че въпрос не е, защото аз лично се нагледах как се разпределят случайно дела под ръководството на съдя Иван Шейтанов, председател на районен съд Асеновград. Аз лично станах свидетел как случайно се разпределят в кавички, как всички дела, които трябва да бъдат решени по точно определен правилен начин, отиват при Иван Шейтанов или Иван Бедачев, кога са за мен поръчковите съдии в районен съд Асеновград. И аз лично приветствам главния прокурор Иван Гешев, който смята да закрие районна прокуратура Асеновград, което за мен е много правилно. И не само трябва да бъде закрита, ами и там служителите следва да носят отговорност за допуснатите дисциплинарни нарушения, за извършените престъпления, за които аз имам множество доказателства, защото аз, когато бях в ареста в Пловдив, не си губих времето и съм запознат с всички наркотрафиканти, които са били освобождани под гаранция от съдя Иван Шейтанов в районен съд Асеновград. И всички дела отиват при прокурор Илко Сивким. Отдела по борба с организираната престъпност извършва множество акции и залавя трафиканти на хероин, което знаете, че каналът за хероин минава през Хасково, Пловдив, София и за Сърбия. В случая множество трафиканти са били залавени с килограми хероин.
И всички дела отиват в ръцете на вербовчика от Държавна сигурност и прокурор Илко Сивкин, който просто ги освобождава под домашен арест или под гаранция. Дори имаше случай, аз лично съм говорил с служител на отдела по борба с организираната престъпност в Пловдив, който казва, че след 6 месечна разработка те успяват да заловят главния трафикант от Асеновград с няколко 5 кг, мисля, че беше количеството хероин в колата му на автомагистрала Тракия. И вместо и делото, след като отива при прокурор Илко Сивкин, той е пуснат по домашен арест. И този служител от отдела по борба с организираната престъпност в Пловдив, който е един надъхан и идеалистичен служител, той е спял пред дома на въпросния, за да го фани, че той излиза от къщи, за да мога да му бъде сменена мерката. И въпреки, че е бил хващан да нарушава мерката за неотклонение, Иван Шейтанов не му взима мерка за неотклонение, задържане по стража след 5 кг хероин на рецидивист. Така. И сега стигаме до къде бяхме стигнали, извинявайте, че много се отклоням, но имам много информация, че не знам как дори да организирам, че да я предоставя на всичките. Тъй като аз съм водил дълги разследвания, всичко ще бъде предоставено в статии. Да бъде сигурен Иван Шейтанов, Иван Бедачев и Илко Сивкин. Разбира се. Не че нещо, но аз съм против въпросните хора да си мислят, че те не изпълняват закона, а са сторжерите. Не, не сте сторжерите. Вие сте едни служители на закона. Вие дори не го пишете. Вие само трябва да го изпълняете. Дори нямате право да го тълкувате. Това може да го прави само в върховната инстанция. Така, какво се случи после? След като даваха дадени множество условни присъди, бяха освободени всички ислямисти, които продължиха да заплашват децата безнаказано. За какво протестираха хората цяло лято? И Валери Симеонов ходи да обикаля да им обяснява: ама ние сме на ваша страна. Имам го записан. Ние сме на ваша страна. На коя ваша страна си, господин Валери Симеонов, след като вашите лобита, лобито на Цацаров Иван Шейтанов и лобито на Цацаров Иван Бедачев и вербовчика от Държавна сигурност и Окусивкин, прокурора в районна прокуратура, какво направиха? Те ги пуснаха, освободиха ги и им разрешиха да продължат да заплашват децата абсолютно безнаказано. Има множество жалби за това. Малко ще ви пусна и интервюто с бащата. И делото срещу мен започна. Ние си мислихме, че ще бъде разгледано както се разглежда едно нормално дело. Съответно, доказателствата ще бъдат предявени на въпросните пострадали, всъщност, в кавички, и да ни кажат какво те всъщност те казват нещо определено. Имаме и запис, те да ни го покажат. Ето, те казват две и да ни покажат две на камерата. Ние имаме запис от близък каданс, който преди малко ви показа. То отказа. Отказа да бъде направена експертиза на снимката. Отказа да бъде направена експертиза на момента от записа, в който се вижда, че след случая веднага този въпросния оператор на BTV си сваля камерата и завижда, че тук няма нищо. И снимки, после излиза някаква снимка с фотошоп, че той бил наранен. Идва с вещото лице, извършил съдебно-медицинската експертиза на въпросния пострадал. И го питаме. Той казва, нали, аз не съм извършил прегледа, аз съм извършил съдебно-медицинска експертиза на възоснова на писмени документи. Ние искахме да бъде разпитан и извършилия прегледа в съдебно-медицинското удостоверение. Съдът, въпросния Иван Бедачев, който сега ще ви показвам през цялото време, докато ви говорим. Мисля, че е по-интересно. Отказа. Той отказа още много неща. Отказа да бъде направена експертизата на това, че е свален, да бъде приложено доказателството от видеокамерата, където се вижда, че въпросния така наречен пострадал си признава. Казва: аз извинявай, аз мислих, че ти ме ритна и аз затова те ударих. Ето в момента ще ви го покажа.
Така, отново ще си го показваме, 100 пъти ако трябва. Престъпление! Що ми бутват? Мисля, че ти си мерител, извинявай! Не съм търкал, ти ми просто ми падна телефона! Извинявай! Извинявай, че си мерител Удръж го, после извинявай! Пера, не го направи народ! Мисля, че тук поне за всички, които го гледат, им става ясно. Така, отново връщаме на господин Бедачев да си го гледаме, докато си говорим за неговите нарушения. Отказа да бъде разпитани множество свидетели и в последствие излезе с някакво смешно съдебно решение и ме осъди. Разбира се, това ако съдебно решение ще бъде, то бе атакувано пред окръжен съд Пловдив и не се надявам там да попаднем наистина на някой обективен съдя, който да поразгледа делото нормално и да издаде едно нормално решение, което да не е срам за съдебната система, както въпросният съдя Иван Бедачев за мен е срам, абсолютен срам за съдебната система и ще е брутално, ако този човек дойде в Бургаския окръжен съд. Брутално, защото аз поне знам, че в Бургаския окръжен съд, особено в наказателното отделение, има много обективни съдии, които нямат такава практика, каквато има той. И този човек осъжда и сега ще видите, ще гледаме един запис първо и после ще обсъждаме. Така, обръщам, така. Надявам се да се вижда. Ето, вижда се, че няма. Ето, ще сваля си. Ето, тук вече имаме кървяща рана. Направена снимката, направена в Photoshop. Само, ето тук отново снимка, направена с Photoshop. Така, ето го цялата ситуация. Аз си снимам просто. Ето, виждате. Това е точно, което господин Иван Бедачев отказа да бъде направена експертиза на тази снимка, която за мен е направена с Photoshop. Сега, след малко ще ви покажа. Приключваме с това. Това е интервюто с бащата, който след малко ще ви покажа. Но сега ще видим съдебното решение на въпроса на господин Бедачев. Ето, в един момент Низамов, който се намирал между полицейския кордон и първите редици, това е което го интерпретира съда. Въпросния господин Бедачев. Това виждате на записа какво се случва. Сега виждате интерпретацията на въпросния антисъдя. Така, в един момент Низамов, който се намирал между полицейския кордон и първите редици на протеста, държейки мобилния си телефон в дясната ръка, решил да извърши непристойни действия, грубо нарушаващи обществения ред и да покаже явно неуважение към обществото на обществено място, присъствието на много хора и в ситуация, която била критична. Да, така беше критична ситуацията, но ние окрутихме. Ние, а не полицаите. Тези действия трябвало да бъдат насочени към представители на средства за масово информиране. Като същият бил наясно, че действията му ще бъдат заснети и отразени и ще станат достояние на много хора. С една дума, аз съм искал да се рекламирам като хулиган, което е смешно. Господин Бедачев, ще ти изкарам всичко. Така, именно това е била неговата цел. С оглед конкретиката на ситуацията и централната роля на протеста, която се опитвал той да заеме.
Именно и с тази цел същия непрекъснато снимал с телефона си и предавал на живо протеста по интернет. Ама как? То това е много голямо престъпление. Как може такова нещо да предавам на живо и да им развалям манипулацията? Те просто исках да представят протеста като 100 човека хулиганчета. Само че аз показах целият протест и там се видя, че не са нито 100 човека, нито са хулиганчета. А за 10 000 нормални, възрастни хора с приятелките си, хора, които са дошли за да изразят недоволството си спрямо бездействието на органите в Асеновград с десетилетия. Демонстрирам. Именно с тази цел също непрекъснато снимал с телефона си и предавал на живо протеста. Демонстративно снимал. А демонстративно съм снимал с телефона си и полицаите от кордона, като поставял телефона си в непосредствена близост до визорите на шлемовите им. След малко ще ви покажа дали това нещо е вярно, тъй като всичко е снимано 100% цялото събитие. С изпълнение на... т.е. те са ми бръкнали в мозъка и общо взето са знаели какво съм бил замислил и са абстрахирали от това, което се е случило. И с изпълнение на замисленото и възползвайки се от критичната ситуация, подсъдимия Низамов, намирайки се на около 3 метра от свидетеля Джанаваро, тръгнал рязко към него. Ами извинявайте, господин съдя, ама то нямам ли свобода на придвижване? Все пак сме протест, там сме нагъчкани, не може ли да се движа? И без да бъде провокиран, ми не е нужно да бъде провокиран някой човек, за да вървиш. И така, и след така. В този момент оператора заснемал протеста, като държал в камерата си Горкичкия. Това вече е Горкичкия. В този момент Горкичкия, оператор Петър Джанаваров заснемал протеста, като държал камерата си с двете си ръце. Дясното му око на Горкичкия било на визора на камерата, а лявото му око било затворено. През визора на камерата видял приближаващото се лице, което се приближило плътно до обектива на камерата и го закрило, което действие притеснило оператора. Микът се притеснява да седи вкъщи, бе. Не виждайки добре през визора, Горкичкия, възприемайки рязкото придвижване на обекта като опасност за същия, инстинктивно Горкичкия отвърло и лявото си око, към което към този била насочена дясната ръка на Низамов. Виждайки обект в непосредствена близост до себе си и възприемайки го като реална опасност, свидетелят Джанаваров инстинктивно Горкичкия рефлексно движение с лявата си ръка, за да се предпази от лошия телефон, който го снимал, при което отблъснал настрани обекта, който го застрашавал. Лошия телефон, в който в първия миг не могъл да възприеме какво е точно. О, Горкичкия, той имал проблеми и с очите явно. Оказало се, че това е дясната ръка на подсъдимия Низамов, с която държал телефона и която би се бил приближил и насочил към окото на оператора. При това защитно действие на оператора и следствие на удара на ръката на подсъдимия, същият изпуснал мобилния си телефон, който паднал на земята. Така, извинявайте, че малко така с интонация, но просто не можах да се въздържа. Това е, господа, въз основа на такива антисъди, може би скоро няма да мога да защитавам майки и бащи, на които са им отнели децата. Надявам се, разбира се, ние сме подали сигнали до инспектората на Висшия съдебен съвет, на въпросните корумпирани за мен съди, абсолютни подлоги, хора, които изпълняват телефонното право, правото с затворени очи и уши, единствено с слушалка в телефона и каквото им кажат. Както имаше един журналист преди, който вече не е сред нас, на който му викаха в слушалката, ако си спомняте, с по същия начин на съдиите им викат само, че по телефона преди съдебните заседания. И неговото решение е позорно за мен, защото на всички им е ясно какво се случи тогава. И това е, може би, начин да бъде отстранен от това да защитавам деца
да бъда бутнат в страни, за да могат да си взимат деца и да си ги продават. Само че това някак да стане. Дори да ми вземат правата, аз продължавам да се действам по моите задачи, по друг начин. Но въпрос не е Иван Бедачев и въпрос не е Иван Шайтанов. Лобитата на Цацаров в районния съд Асеновград и вербовчика от Държавна сигурност Иво Косивкин изпълниха тази поръчка. Има човек, няма човек. Има човек, има проблем. Няма човек, няма проблем. Добре дошли в Сталиновия театър на абсурда, наречен процес в районен съд Асеновград. Това беше, приятели. Ще ви държим в течение и с случая с децата, които ще ги върнем, бъдете сигурни. И с този случай, с тези въпросните ще се занимаем постоянно и ще им разобличим всички дела на наркотрафиканти, които те са освобождавали, хванати с килограми хероин. Чакайте сега. Ох, ще взема малко чин. Чин лай през цялото време и няма как да не го взема при мен. Чакай малко спокойно и сега след малко ще свърша. Много лай и няма как той с кем теши и затова малко ще го взема. И това е, приятели. Не, моля те, не ми хапи ризата. Моля те се, приятелче. Така, и това е, приятели, което исках да ви кажа. И ще ви държим в течение. Ще върнем децата и ще ви покажем какво са сътворили Иван Бедачев, съдя Иван Бедачев от районен съд Асеновград, съдя Иван Шайтанов от районен съд Асеновград и прокурор Илко Сивкин от районен съд Асеновград, районна прокуратура Асеновград, бившият вербовчик от Държавна сигурност, щатен служител. С досие. Доказано. Това е, приятели. Всичко да... Чакай, после. Чакай, приятел. Ай. Това е, приятели. Надявам се да не съм ви досъдил много. Ако си мислите, че се опитвам да се правя на известен, ако исках да се правя на известен, щях да се снимам как тренирам, щях да се стягам мускулите и да се правя на като повечето. Но аз ви говоря за проблемите в държавата, за проблемите в съдебната система, за геноцина над българския народ, за геноцинът над българското семейство, за опитите за разрушаване на българското семейство и отново повтарям. Ние не сме конспиратори. Ние не вярваме в конспирации. Ние сме единствено за доказаните факти. Затова, моля, господин Гешев, не наслагайте в общия знаменател на хората, които уж били недоволни от всичко и които били конспиратори. Не. Ние работим с доказани факти. Довиждане, приятели. Чакай, леко. Ох.